Връщам се към Vaporesso Armor Pro след няколко въпроса за това дали тече. Сега ще ви покажа. Значи, това е нещо, което ползвам всеки ден, защото ми стои в чантата, просто да не мъкна някакъв горя мод. Не знам колко танка са изпукани. Тук вероятно 5, 6, 7, 8, нещо от този сърт. Така, без да съм го чистил, отварям, за да видите какво става вътре. Никога не съм го бърсал вътре. Това е ситуацията. Конденс, някакъв от въздуха, но това е всичко. Това е система, която не е пипана. Ами, това е. Значи, като впечатление, хубаво работи. Верно, с течността, която ползвам, малко ми идва сладникава. Но тя е във всички подови ми идва реко сладникава. На какво се държи, не знам, вероятно на меша. Така, ако си спомнете, това беше 1200 мА часа батерия. X-ROS Pro, 1200 мА. Така, мога да ви покажа нещо подобно, което е с 1500 мА. Ривето беше последното. Ето, виждате габарита. Има още какво да се желае. Като цяло, възможно е още какво да се желае, но аз съм доволен от това, което са направили Vaporesso и от работата. Дали ще е малко по-тънко или малко по-голямо, доволен съм. Няма никакви дръскотини за сега, въпреки че аз го пазя, както пазя всички си неща. Така, това беше отговор на въпроса. Тече ли Vaporesso X-ROS? От мен, от Smoking Maniac. До скоро виждане!